аз започнах кавър. Коя си беше първата песня, реално? Моята беше на Ариана Гранде, Tattooed Heart. Се казваше. Коя това беше първия кавър? Не знам, имах Toxic, Stone Cold, Sober, имаше една. Елеката ми. Някакви кавъри, да. Но първата ми авторска песен, също записах Meteorite, помниш ли? Човек, аз я запях. А, да. Touching each other is more like a fight. Боже, буквално не може да осъзная как ми влезе в колата току-що тази песен. Много я слушах, беше много яка. Да, и двете ли направихме едно време за...